Пием мате, то не било толкова лошо да си гост на кафе, да си гост. Ела, ще ни направи мате експерт по правенето, защото наистина се прави по специален начин. Веселин Георгиев. Веско, здравей, добре дошъл. Гала, здравей. Вече започна да бъркаш. Благодаря ти, че си тук при нас. Благодаря за поканата. Започна да бъркаш и да правиш нещо преди да дойдем. Кажи какво сега. Първо, 100 неща виждам. Всъщност, напитката пристига до наши дни. Това е традиционна напитка на местното племе Гуарани, което обитава именно там, където Зейнеп е била, района на водопадите и Гуазу. Тоест, границата... Водопадите оттам някъде, да кажем, триъгълника между Аржентина, Парагвай и Бразилия. Тоест, това е северната част на Аржентина и южната част на Бразилия. Не е толкова популярно, примерно, в северните части на Бразилия. Сега аз ще направя по традиционен способ, тъй като ти каза, че не си опитала по традиционен способ, а в пакетче. Аз дори пакетчето не опитах, явно още по-добре, нали? Да, в смисъл напомня на вкуса на мате, но не е в пълнота, как да кажа, нито ритуала, нито самата церемония, нито взаимоотношенията и комуникацията между хората. Аз не знам дали ще се получи точно нашето свързване, по който те го разбират. Ме интересуваш, трябва. Но по начина, по който те го разбират, тук подтекст някакъв съзирам, чакай, че аз ще трябва. Няма скрит такъв, просто имам предвид в студиото. Защо толкова много сложи? Така, начина на приготвяне е следния. Това са всичките традиционни съдове за приготвяне на мате, наречени калабаса или с други думи кратуна. Аз обаче ще го направя в керамичен съд, просто по-удобен ми е. Пълни се винаги 1/2 до 2/3 съда с съответно мате, в зависимост от едрината. В различните купички имаме различни по едрина матета. Аз съм взел от възможно най-едрото в момента, аржентински тип. Запушваме съда с ръка и интензивно го разклащаме. Без вода, без нищо, както е. Без вода, без нищо, няма да го пиеме, разбира се. Така, смисъла му е... Има тук... Енергия тук трябва да се отпуши, не бих казал така, но да кажем, че една от прагматичните му задачи е ситната фракция да дойде от долната страна, от към ръката. Която сигурно ще дразни иначе. Да, която би могла да запуши след това филтъра, с който ще пием. Сипваме малко хладка вода в дъното, така че да събудим тревата. Постепенно да я подгреем. Трева ли я? Наричаш го трева? Наричам го трева, защото ерба мате е трева мате буквално. Ерба е билка. Да. Има ли някакви опияти, такива свойства? Искат се, но не. Халюциногенни съставки и активна халюциногенна съставка няма. Аз опитах преди това в онази купичка се, няма да я ползваме сега. Тя не е със специален статут, като всички останали. Защото имаме ни приятели, които обичат и да... Мате имам предвид. Мате. Добре. След което досипваме вода предварително подгрята до 70-80 градуса. Пълниш догоре купичката? Пълня не съвсем догоре. Пълня, ако кажем, че съда е 6 части, пълним около 5-6 части. И ето в момента как разделихме в съда тревата на суха и мокра част. Ето аз сега ще избера един от тези помощни мунщуци и аксесуари, който поставям перпендикулярно на нашия склон от трева, който построихме. Смисълът му на построяване е от една страна да отворим място за сипването на водата. Виждаш и задръж само на камерата. Виждаш и тук остана сухата част. Да. И от друга страна, освен да отворим място за сипването на водата, имитираме планината, имитираме природата. Тоест, по такъв начин, сипвайки водата в ниската част на съда, просмуква по естествен начин, както в природата, и напоява тревата. Ние вече изчакахме 1-2 минути, в която тя се е настоила. Аз сега досипвам. И макар, че винаги пие първи този, който прави, така повелява традицията, сега пари ли много? Сега не пари, но мунщука може да не го да не го бъркаш с него. Аз на теб ще направя междувременно още веднъж, докато Гала се наслаждава. Първата кратуна може да е малко по-хладна. Няма да ти казвам опушен. Така ли? Аз на нея правя друго. Те са и с различни вкусове всъщност, така? Всъщност, за днес съм подбрал традиционни аромати без добавени. Не, пиеш ти до край, така ще следваме традицията и церемониалното
приготвяне на мате. Ох, Веско, Както моето ми дойде. харесва. А и съда ми харесва. Някак си ми е приятно да го И на държа мен това съдът, сетче. целият ритуал е много При хубав, Зейнеп много ще се предвид. получат малко по-различни нещата. Тоест, кажи Гала ми ти какво. пиеш от така наречените затворен съд. Типично аржентински съд. Имам предвид не като материал, защото този е керамичен. Да. Естественият материал е От растение, тиква. някакво кретунка. Тиква. Значи тиква си, да. Просто сорта, който те използват е по-различен от нашите български, тъй като са по-дебелостенни. Това там такъв съд ли е? Абсолютно точно такъв съд това е. от тиква. Да, абсолютно Само от тиква, че както и този, от който изрисуван, ти да, сега ще да, се пиеш. А и този е тиква, който Да, Зейнеп този, ще Да, и то дори точно. виж на него Да. повече му личи. Много ти благодаря, Веско. Не го бъркай, моля. Не го бъркам и се отпивам. Традицията на мате и самото култивиране на мате до наши дни достига благодарение на езуитските мисии. И всъщност езуитите са тези, които за първи път успяват в неестествена среда да култивират дървото на мате. Било е мистерия за това как всъщност покълва самото дърво и как расте, но в крайна сметка те успяват и 16-17 век полагат основите на първите плантации. Всъщност, които стават основа на плантациите, които днес познаваме в Кориентес, Мисионес, в Аржентина. Познаваш ги ти, но е хубаво да ни кажеш, да. Познавам ги аз не лично, но все пак това са най-известните и големи имена. Между Допълва ли се, досипва ли се още досипва вода се или като не? го изпиеш. Добре, дай поне да си ги сменим вече с Зейнеп, за да опитам нейното, като вкуси тя моето. Изпи го до край, защото в кръга, в който се пие мате, по принцип се пие от една кратунка. От гледна точка на това и двете по едно и също време да имате опит и впечатления, направих 2 кратунки, но и историята е такава, че това е споделяне на едно и също пространство между хората. Тоест, кратунката с мате, самата напитка, самите мисли, самото, как да кажа, самия диалог. Изпиването на самата отвара до край има смисъл на това, че в традицията на гуарани те вярват, че всеки, изпивайки своята кратуна до край, запазва духа на мате силен. И по такъв начин го предава на следващия... Няма да ти дам моето мате. И Вие ти ми не го се давате огледа. на мен, за да го приготвя аз отново. Кажи ми само какво съдържа самата напитка, защо е толкова ценна? Да, самата напитка е един от най-мощните антиоксиданти, съдържаща... Т.е. самата трева съдържа изключително богата гама от витамин Б, А, Д, рибофлавин също, но съдържа и 3-те съставки, които по-отделно се съдържат в кафето, в шоколада, съответно в какаото и в зеления чай. Значи е силничко. Да, Ободряващо, вероятно, от гледна дори точка контенция. ще започна как по реда, по който ги цитирах, съдържа кофеин. Макар някои изследователи да казват, че дозите са му между 10 и 15 пъти по-ниски от тези в кафето и по такъв начин не можем да говорим за кофеин, говорим за матеин, тъй като стимулира гладката мускулна тъкан и сухожилията, т.е. прави човек жизнен, без да го изтощава и разтреперва. Другата съставка от ксантин сапонините, както казах преди малко, това е теофилина. Тоест той се съдържа в зеления чай и е като микс от тези 2 съставки в мате, това го прави уникална напитка, тъй като едновременно ободрява и едновременно релаксира и успокоява човек. Такова е естеството, всички знаем, на зеления чай. Съдържа и теобромин, който се съдържа в естественото какао и е онзи мъничък елемент след 2 парченца шоколад, който ни прави леко така по-щастливи. Това на финал ми хареса много. Да, Изпих си го. така че на мен, благодаря. Сега Зейнеп, като е готова, ще ми даде нейната... Зейнеп ще е готова други ден. Тя е Аз пия много бавно, така че... Ще си го пие пак май Трябва аз да след малко. имаш твоето време, разбира се, за изпиването му. Ако искаш, може да ми Да, дадеш. разбира се. Заповядай. Опс. Айде да те видя сега. Вече ми е... Пари ли? Да, малко се изгорих. Така, вече е подгрято, защото втората кратуна е с по-топла вода.
Да, и двете са, всъщност питай го и ти, ако искаш да Това са по-различни. Двете са различни. Едната е парагвайска, тази, която ти пи, а тази е аржентинска трева. Тоест... Аржентинска трева, добре. Добре, аржентинско мате, да. Всъщност това точно, което виждате, са в момента кадрите от самото дърво и от самата плантация. Всъщност мате се прави от листата и от меките зелените клонки. Много ти благодаря. Взимаме си го сега. Това наистина е много различен вкус. Да, разбира се, и го изпийте. Ето и стойката, на която можеш да си поставиш картунката. Много различен вкус имате, Веско. Абсолютно, благодаря. Все едно е, айде, друга напитка не, но доста по-различна.